От хиляди години насам посветени жреци от Египет пазят древно познание, което съдържа основите, които днес използва съвременната наука, от генни технологии до създаване на ядрени реактори. Без никакво колебание древните учени и мъдреци са разполагали с невероятни и загадъчни познания. Най-любопитното е, че винаги, когато се върнем назад в историята по времето на големият потоп, се говори за 7 мъдреци, които оцеляли и след това изградили основите на новата епоха на човешката цивилизация. Истински личности ли са били те? Каква е намесата им в строежа на първите древни храмове, сред които и тайнствените египетски пирамиди, или са просто плод на нечия голяма фантазия? Ще се опитаме да разберем днес заедно в новият епизод на Скритата реалност. Интересни са доказателствата за праисторическата епоха по стените на храма в Едфу, който се намира между Луксор и Асуан в Горен Египет. Този храм се смята, че е строен в периода 237-257 година преди Христа. Учените гледат на текстовете, които са изписани по стените, като на едни от малкото запазени фрагменти за науката, която обяснява началото на космоса или така наречената космогония. Професор Реймънд от университета в Манчестър разказва, че тези текстове съдържат скрити препратки. Става въпрос за определени митични събития, поради което полагането на краягълният камък, строежа и функционирането на историческия храм се разполагат в една и съща митична епоха. Храма е смятан за творение на боговете, а това позволява да се направи заключението, че според тогавашните представи той е бил непосредствено продължение, проекция и отражение на митичният храм, който съществува от самото начало на света. Сега, изречението от самото начало на света би могло да означава първата епоха, която пък древните египтяни наричат Зеп Тепи. Преди да продължим с изключително мистериозния интересен епизод, ще си позволя да ви кажа да се абонирате за канала и да споделите видеото с вашите приятели. По този начин наистина много помагате всичко това, което виждате да се случва в този формат и да излиза специално и единствено заради вас. А за тези от вас, които искат да помогнат за подобряването на качеството на канала, могат да станат мембъри, като натиснат бутона долу Join или Присъедини се, и от време на време също така мембърите получават достъп по-рано до конкретни видеа. Благодаря ви за това! Точно в тази първа епоха Тот пише и предава словата на мъдреците в книга, която описва местоположението на конкретни свещени могили по протежението на река Нил. Заглавието на тази изчезнала книга е описанието на могили от прастари времена. Древните надписи по стените на храма се отнасят до конкретна група от 7 мъдреци. Специфичното при тях е, че те били единствените божествени същества, които знаели как се изграждат храмовете и свещените градове. И точно те ръководили строителните задачи на прастарият хълм, както го наричат. Интересното е, че много експерти приравняват прастарият хълм на скалите с местоположението на пирамидите в Гиза. А друго такова място е Хелиопол, като там се намирал свещен връх или хълм, от който бил видян първият изгрев на Слънцето. Колко красиво звучи само. В дейността на мъдреците участвал и самият Тот, като се смята, че заедно са построили първите митични храмове от прастари времена, включително и египетските пирамиди, както самият Тот разказва в своите изумрудени скрижали. Съвременните археолози пък нямат достатъчно свидетелства и доказателства за 7-те мъдреци, но са направили заключението, че те са 7 на брой и имат много важна роля в теорията за произхода на първите свещени места по света. Друг интересен момент са картините на всемирен потоп като праводите, от които се издига праисторическия хълм. Разбира се, че веднага можем да си спомним за легендата за Ной, но и също така 7-те мъдреци фигурират и в други предания, което ни кара да си зададем въпроса:
съществували ли са наистина или са плод на нечия фантазия. Ето например за произхода на седемте, които след едно природно бедствие се появяват като вестители на знанието, не съществува никаква научна литература. Но пък по целият свят съществуват предания, легенди, истории, разкази и изключително подробна информация за това какво са правили, което само по себе си е парадокс и едно голямо объркване. Имало ли ги е или ги е нямало в крайна сметка? Най-известната история е тази за всемирният потоп, според която някой от боговете решава да унищожи цивилизацията заради нейната поквара. В първата книга от Старият завет Мойсей ни е завещал една от историите за това какво се е случило. Както и в други предания, всеки път има избранник, в случая мъж, двойка или няколко души, които е необходимо да оцелеят и биват предупредени за предстоящата катастрофа. Ако обаче се освободим от митичната украса, би останало едно историческо произведение, което предлага обяснение за развитието на човешкото минало. Но историята за Ной, който полага основите на едно по-добро човечество, побеждавайки потопа, не може да бъде датирана по дни, така че принципно е много трудно да се причисли към едно определено историческо време. Също така от 1872 година са направени открития, благодарение на които може да се предполага, че преданието за библейската история за потопа е заимствано от по-стари източници, като тези, например, за архаичното божество Яхес, и за това по същността си има египетски произход. Това е божество, което е тясно свързано с Мин и Сет. Всъщност, британският археолог сър Остин Леярд и асистентът му Хармост Расан през 1849 откриват няколко покрити с тухли могили в Куюнтшик, Ниневия, които ги подтикват към нови разкопки. През септември същата година двамата откриват около 25 000 глинени плочи, покрити с клинописи. Глинените плочи съдържали духовно-научни трудове по философия, астрономия и математика. В тях имало и редица предшественици на кралете, които управлявали страната преди, и такива, които управлявали след едно голямо потопно бедствие. А и тези плочи съдържали най-голямото литературно произведение на Месопотамия – епоса за Гилгамеш. Това е една легенда за Гилгамеш, който е 2/3 бог, 1/3 човек и имал сериозни претенции за това, че боговете са безсмъртни. Ако не сте гледали видеото за шумерската цивилизация и анунаките, гледайте го, за да направите връзката с полубоговете. Германският асиролог професор Теодоре Квасман от университета в Кьолн успява да намери първите редове на това литературно произведение. Той ги открива в мазето на Британският музей в Лондон, а на плочите пише следното: Гилгамеш, който всичко виждаше, създателят на държавата, който всичко знаеше и беше мъдър. Текстът за епоса на Гилгамеш бил гравиран във вид на стихотворение върху 12 глинени плочи и успял да надживее времето, единствено защото новодошлите завоеватели на Месопотамия не сметнали клинописа за писменост. Четиристишията 200 на брой съдържат поразителни прилики с Библията, само дето са написани няколко хилядолетия преди това. Археолозите, направили тази находка, за съжаление не осъзнали сензацията, която се крие в нея, опаковали я по-скоро зле, отколкото добре, за да могат текстовете да бъдат транспортирани с кораб до Великобритания за превод. Това е една от причината по-голямата част от тези плочи да не са в добро състояние и да не могат да се разчитат. Единствено благодарение на работата обаче на Джордж Смит, един до тогава неизвестен млад служител на Британският музей в Лондон, малко по малко станало ясно историческото значение на тези древни предания. По това време обаче никой от така нареченият научен свят не знаел, че вече имало вавилонско-асирийска литература, която при всички случаи заслужавала да бъде наредена до великите постижения на по-късните литератори. Младият Смит тъкмо бил стигнал до мястото, когато Гилгамеш със своят приятел Енкиду успешно победил огненият бик Хумбада в Кедровата гора на днешен Ливан. При триумфалното си завръщане богинята Иштар видяла Гилгамеш облечен с празничните си дрехи, накичен с венеца на победителя и се влюбила в него. Той обаче не желаял да има нищо общо със своята обожателка и е определил като проститутка, защото е имала много афери преди него. След това унижение Иштар се върнала разярена на небето и се оплакала на великата богиня. После поискала от баща си Ан-У смъртта на Гилгамеш. В отговор той създал един нов небесен бик на земята, когото 100 войни не можели да укротят.
но Гилгамеш издържал и отново преминал и през това изпитание благодарение на своят приятел Енкиду. Ищар, която наблюдавала борбата от небето, проклела Гилгамеш и Енкиду. След това Енкиду видял в съня си съвета на боговете да определя неговата смърт, защото бил помогнал на своя приятел. Присъдата се изпълнила веднага, защото Енкиду умира още същата нощ от неизлечима болест. Гилгамеш скърбил за приятеля си, но при мисълта, че и той трябвало да умре, го побивали тръпки от страх и тогава се сетил за свой далечен роднина, на който боговете дарили безсмъртие. По този начин Гилгамеш тръгва да търси Утнапиштим. Но тъкмо когато всичко щяло да се изясни, историята свършва. Смит установява, че на лице са само част от надписите и историята за този безсмъртен човек липсва и е разпръсната някъде на отделни части. Глинените плочи с продължението на този епос се криели някъде из камерите на двореца в Ниневия. Всъщност, с много голямо вълнение Смит открива и момента в историята, когато Утнапиштим разказва на Гилгамеш за времената преди големият потоп. Ето и връзката с нашият епизод. Разбира се, това, което той до момента бил прочел от епоса за Гилгамеш, вече не му давало мира. Смит се разколебал, защото искал да опита непременно да отиде до Ниневия, за да продължи с изследванията си. Но това би струвало много пари, а за обикновен служител като него едва ли щял да се намери някой, който да плати цялото това финансиране. А и кой би се съгласил да помогне на някой, който може да открие глинени плочи, които биха могли да съдържат доказателства, че това, което пише в Библията, не е най-старата и дори още по-стряскащо не е единствената информация. Въпреки това се намерил един лондонски дарител, който се заинтересувал да финансира начинанието и съответно предизвикателството, което Джордж Смит отправил към тогавашното общество с около 1000 гвинеи, днес около 40 000 евро. Това бил лондонският ежедневник Daily Telegraph, който показал редакционен и склонен към риска интерес към докладите на младият изследовател, поради което достъпът ни до древното знание изобщо става възможен. На 3 декември 1872 година Джордж Смит съобщава пред удивената аудитория на Лондонското Society of Biblical Archaeology за своето откритие. Дори и дамите и господата да не били особено зарадвани от откритията и отчасти злословили по адрес на Смит, те не разполагали с нищо, за да отклонят въодушевения изследовател от неговото начинание. Вследствие на което изследователският екип тръгва към Ниневия през 1873 година. А веднага след пристигането си Смит започва и разкопки на 7 май. Волята му била изключителна и в един огромен куп от развалини Джордж Смит намира 384 парчета от глинени плочи, сред които и липсващите части от историята за Утнапиштим. А плочките разказват следното. Дълго време преди потопа на река Ефрат съществувал град Шурупак, когато боговете решили да наводнят земята. Бог Еа, който участвал в съвета на боговете, избрал за свой храненик човека Утнапиштим и решил да го предупреди за надвисналата катастрофа. Човече от Шурупак, откажи се от богатството си и си построи кораб, за да спасиш живота си. Вземи всички видове семена с теб на кораба. Неговите мерки, по които ти ще строиш, са добре пресметнати. Точно на това място Смит затвърждава своята теза, че този човек е преживял същото нещо, което е описано в историята за Ной. За разлика от Старият завет, месопотамските предания са още по-детайлни и затова съдържат значително повече допълнителна информация. По-нататък Гилгамеш наистина успява да стигне до него и да го пита как е успял да постигне своето безсмъртие. Кажи ми, как получи достъп до света на боговете и как спечели вечният живот? След като Гилгамеш и Утнапиштим си поговорили, последният му казва, че боговете имали чудновато място, където растяло чудодейно цвете, дало му възможността да е безсмъртен като боговете. Ще известя скритото на Гилгамеш, ще ти издам тайната на боговете. Там има едно растение, подобно на бодливият трън, боде в ръката ти, точно като роза. Съответно, двамата тръгват на път към източно море, за да вземат цветето. Според преданията, превозното средство, приличащо на подводница, се движило ту по морето, ту под морето и след няколко дни в крайна сметка достигнало своята цел. Най-вероятно пътниците са използвали наистина подводница, защото в преданието Утнапиштим посочва мястото на растението на морското дъно и след това показва на Гилгамеш вид растение и обяснява неговото свойство. Тези растения са вълшебни билки и връщат младостта на хората.
След 3-годишна усърдна работа през 1876 година, Джордж Смит отново се връща в Англия, където публикува своята новаторска за времето си теория по отношение на Библията. Ной и Утнапищим в действителност са един и същ човек, които били сполетени от едно и също природно бедствие. На практика, ако се замислим, може да има хиляди истории и определения за големия потоп, но колко големи потопа е имало. За съжаление, Джордж умира само на 36 годишна възраст и не успява да преживее триумфа на геологичното потвърждение на неговата теория от страна на сър Чарлз Ленард Ули. През август 1998, след дългогодишна изследователска работа, доктор Уилям Райан от Ламонт Доерти Earth Observatory, използвайки технологиите на 20 век, още веднъж потвърждава резултатите на Чарлз. Според тях, чрез затопляне на северното полукълбо, водата от топящите се ледници е покачила нивото на океана до такава степен, че някогашната земна ивица между Европа и Мала Азия се е прекъснала при Босфора. Според доктор Райан, Черно море все още не е съществувало, но на неговото място сега се е намирало сладководно езеро, по чието брегове живеели хора. Около 8900 година преди Христа Средиземно море трябва да е връхлетяло някогашното езеро, което днес все още може да се установи на дъното на Черно море с сила 200 пъти по-голяма от тази на Ниагарският водопад. В продължение на 2 години в Черно море ежедневно се вливала около 16 кубични километра морска вода, така че морското равнище се покачвало с около 15 см на ден. При подобното на наводнение бедствие езерото се разширило с 2 км за един ден. А от тук пък доктор Райан прави следният извод. От този ад би могъл да е възникнал библейският потоп. Също и откривателят на Титаник Джеймс Балард на 28 септември 1999 взима думата и заявява, че той искал да проникне само на 140 метра дълбочина, за да открие в морското дъно добре запазени кораби от библейски времена. А пък през лятото на 2000-та година изследователят наистина успява да открие останки от антични сгради в околностите на северно-турският град Синпоп. Там някога са живеели хора, но разбира се, когато се е наложило, са избягали, за да се спасят. Интересното е, че при всички тези факти е добре да се замислим, че нито Старият завет, нито клинописите разказват за природно бедствие, а за контролирано от боговете наказание. Освен това, в текстовете става дума за световен потоп, а не за такъв, който е локализиран в определена област. От тук може да заключим, че истинската причина за световната катастрофа в действителност е дошла от небето. Освен това, на света съществуват повече от 300 легенди за потопа, в които става дума винаги за големият потоп, както и за един определен от боговете избранник и за построяването на съответният ковчег. Надписите по стените в храма в Едфо разказват, че 7-те мъдреци са дошли от малък остров, който е бил унищожен от голям потоп. Повечето жители, разбира се, са загинали, но малкото, които са останали, се смята, че са се заселили в Египет и са положили основите на първите свещени храмове, сред които дори и египетските пирамиди. Разбира се, тези мъдреци или просветлени хора били като богове за всички останали. Реални личности ли са били наистина? Каква е египетската гледна точка за всемирният потоп и за развитието на нашата човешка цивилизация, ще разгледаме във втората част в цялата тази мистерия за 7-те мъдреци, които повели човешката цивилизация към една нова епоха. Надявам се материалите, които подготвяме, да са ви много интересни, защото по този начин успяваме да влезем наистина в едно по-дълбоко разбиране за нашето съществуване, за това, което са искали да ни кажат предците ни и като цяло за цялата ни история. Сами знаете, че ако познаваме по-добре историята и това, което казват фактите, много по-добре ще можем да си правим заключения и ще можем да градим едно красиво бъдеще. Напишете вашите предположения долу в коментарите, според вас кои са били тези мъдреци, как са свързани с Египет, какво според вас са правили, съществували ли са изобщо. С най-голяма радост отговарям на всички коментари, обичам дискусиите. Благодаря ви за всичко, което правите, благодаря ви, че се връщате и гледате видеята.
бъдете много здрави и не спирайте да търсите. До следващото видео.